След като отидохме в село Конска и се играхме пейнтбол и също така се возихме на картинг, на връщане минахме през Перник и се разходихме малко в центъра на града. И сега чакаме влака на гарата. Току-що заваля дъжд. Момчета, елате, малко се приберем, елате. Сега ще дойде влакът след няколко минута. Преди малко беше слънчево времето, но в момента времето не е слънчево вече. Влакът трябва да тръгне в 48, сега е 46, което значи, че 47 трябва да пристигне. Ето ги двамата братовчеди, много са послушни двамата. Ето сега казва, че ще пътнически. На втори коловоз ще пристигне пътническия влак за София. Не, нашия влак пристига и той на първи коловоз. Току-що казаха, че на втори коловоз ще пристигне влака. Ето го идва. Ето го. В далечината. Неприятно време в момента, защото заваля току-що дъжд. Но те и двамата са облечени с качулки. Ето го влака идва. Пристига. Ето да ходим там. Чакай малко сега, чакай. Да, той ще отиде на втори коловоз. Не, Иво, на първия коловоз идва. На този коловоз идва. Това не е нашия, нали? Нашия е. Точно този е. Ето го. Неприятен ситен дъждец върви. Ето го. Пише София. И сега ще се качим на него. Ето сега. Ето тук момчета. Изчакайте хората да слезат. Айде, качвайте сега. Дайте в дясно. Айде, сядайте тук. Сядайте тук. Тук е хубаво. Ето сега момчетата. Момчетата са в влака за Перник, който току-що затваря врата. Влака за София правилно го поправи. И сега точно в 48 той трябва да тръгне. Това са върховете на Голбърда, които са в мъгла и в дъжд. Сигурно сме ги обикаляли не веднъж. Както сме идвали до Перник с този мотриска. Ето. Тръгваме от централна гара Перник. Ето ги двама щастливи братовчеди. На път за София, път с влака за Перник. Ще се включим на слизане. Къде? Коя беше гара тази?
След около минута вече сме на нашата спирка. Айде, момчета. Днес беше ни възможен за тези двама юнаци. Първо ходиха на пейнтбол, после караха картинг, после разхождаха в пеник, возиха се на влак и сега ще се приберат с метро. А вънка вали все така гадно. Ето го и овче купа. Горна баня къщата, влиза си далече от овче купа. Next stop, Горна баня. Връзка с метролиния N3. Change here for N3 Metro Line. Ето сега трябва да сме пази да влеземе в подлеза. Има топла връзка до метрото. Защото води. Али разбрахте? Да. Не пипаш нищо още, Иво. Още не пипаш нищо. Ето го. Ето чекаверта. Спирката, ето го подлеза. Сега ще слезем бързо. Трудни качулката. Айде. Скок. Давайте. Айде бързо, момчета. Бързо, защото ни вали. Добре. И сега ще направим топла връзка с метрото. Не е малко хубаво бизнес отвърху. Сега сме към метрото вече. Топла връзка. Иво, дръж и снимай. Снимай сега. Снимай нас. Сега ще се придвижим до Овче купел с метро. С малко въртовчета сме калеко. Времето е малко лошо, но това не ни пречи да отидем до Овче купел. Така, вече калеко вади билетите. Марти, да. Заповядай. Благодаря. Иво, заповядай. Имаме карти за всички. И сега. Чакай. Иво ще ти покаже. Ти не е там. Е тук, ела. Е тук. А, така. Сега ти, Марти, там. Айде. Така. И аз ще мина тук. Ето. Вече сме на друго влакче.
Макари. Снимай. Или който иска да снима там. Така. Ето. Ето ти дай на Марко да го снима. Сега с ескалатора отиваме до 2. Това е линията. Влизаме. Ивайло, влизаме в боксто. Отворихме вратите и Сядайте. боксто е празно. Сега ще седнем. Вратите се затварят. Ето така завърши нещо на сходка. Датата беше 4 май 2024 година. Двама щастливи братовчери на 2 спирки от вкъщи с метро. По-скоро